Сега ще се опитваш да седиш като статуя. Мяза на овца. Ето го. Аре, махни се! Ще ида при полицайите. Къде ще идеш? Ще при провокаторите. Пикни се бе, пикни се бе! Аз ми хуя. Какво е това на глава? Верно ли? Ясно е, да. Купом. Много си грозен, махай го. Биляна е пияна и я снимам. Много яко. Как е пияна ли? Как е? Аре, престани, дразниш ме вече. Това бе, Спираш